Здравейте на всички рибари. Днес ще направим една дънна. Събота бях на риболов и заловях големи риби. Едната ми скъса. Ай, млъкни, бе, лапе. Аз ви чуя, пием качбурга. Не прави, бе! Баси аванса. Ben büyürdüm seni, ben büyürdüm. Sus alem işi diye seni susva. Правя тая дънна и брат ми дойде. Изтървал съм това нещо за капачката на макарата и дрежката му излиза. Ще му намерим нещо. Ай, здрапи се малко, бе. Kocaman şey mi koyasın bana? Kaçın kameranın önünden bak. Kiminle konuşuyorsun sen bana? Video yapayım, kaç oradan. Бягай оттам, ме. Киме ли си ма? Набързо да го направя. После имам и друга работа. Няколко дни не направих видео и днеска реших да направя. Ай, звъри пръска и там. Бам! Ай, аз мокриш, ма. Много кално беше събота вечерта. Аз щях да направя и там видео, но както казах, много кално беше. Заловях една почти 5 кг и на това, на бял червей повечето удрят. Заловях един сом хубав и него щях да го изпусна. Дойде наблизко и почта там да дръпа повече. И аз пуснах малко аванс. И като пуснах там, имаше клони във водата и се мушна там. После го изкарах, много трудно. Водата на Дунава е горе, висока е се още. Едната кука е готова почти. Ай, аз пречиш ми. Бягай оттам. Не. Ще керне кука качорда. Кука е опута. Тая седмица събота сигурно пак ще варим. Много голяма стана. Трябва малко да я намалим. Ето едната кукичка готова. Връзвам я.
Но тази седмица, ако варим, ако няма толкова скал и водата е както трябва долу, и ще направя този път видео. И неделя ще го пусна. Но ако не ходим, няма да направя. И ако мога, ще направя. Не ви давам гаранция, че ще направя, но ако мога, ще направя едно видео и ще го пусна пак, ще го кача на YouTube. Горната кука готова и долу да добавя една мъничка за бял червей. Мъничка е. И най за червей тая лозица ще направя за попово червей и за бял червей. Имам други лозици за попово прасе, с кутички за попово прасе. Я дръпни са. Ето таква скука ще използвам. Не е много голяма мъничка. Тук. Водата беше нагоре и хвърлях само 3 водици, но пак имаше риба. Сега, като завърша тая кука, като направя монтажа на водицата, ще си прибера малко нещата. Ей! Мъничка кука, не мога да я вържа. Май стана. Ето. Драпам сега. Излишния част го махам. Моля се, дръпни се де. Söyleme canım. Gitti agam sıçıyı. Gitti onu agam sıçıyı. Gelmesin buraya. Готова е вайцата. Довиждане. Ще се видим на другото видео.